Здравейте отново! Сега ще ви представя маркетинговия план на компания Каяни. Когато усетим върху себе си действието на продуктите, можем да разкажем. Защото ние постоянно си препоръчваме. Ние така действаме. Например, ти ми казваш: гледах най-новия филм с Леонардо Ди Каприо. Заслужава си да се види. Аз отивам на кино, давам 10 лева за билет. Ти какво получаваш за това? Нищо. Аз обаче и пуканки съм си взела, може една кока-кола да съм изпила, направила съм оборот. Но ти не си взел нищо. Или ми казваш за нов ресторант, който са открили, че кухнята е много добра, обслужването също. Аз отивам, правя оборот на ресторанта. Ти какво получаваш за това? Нищо. Всъщност ние сме свикнали да си препоръчваме неща, от които сме доволни. Така и аз, препоръчвайки Каяни и ти се почнеш да го ползваш, на мен компанията ни изплаща бонуси. Защото компания Каяни не дава пари за реклама. Тя дава пари на тези, които споделят, които я рекламират навсякъде. Споделянето е най-естествената форма на нашето общуване. Можем да кажем на всеки един какво ползваме, доволни ли сме, защо сме доволни, и това е достатъчно. Моята цел не е да накарам хората да си купят, а да опитат. Защото когато опитат и усетят резултатите върху себе си, те са винаги вече са убедени, че тези продукти действат. И аз няма нужда да правя нищо повече. Вашите приятели ще ползват Каяни. Защо да не чрез вас? Моето желание и моята цел не е да продам на няколко нещо. Моето желание е всеки да ги ползва сам за себе си. И аз да нямам абсолютно нищо общо с това. Всеки го прави сам, аз не нося на никого нищо. Има сайт, в който се поръчват продуктите и се доставят до вкъщи. Маркетинговия план на компанията е от ново поколение. Каяни е разработил такъв маркетинг, при който се дава възможност на хората да заработват пари още в самото начало. В повечето случаи на нас са ни нужни едни огромни мрежи от хора, от потребители, за да имаме резултати. Резултати, които да ни задоволяват. Тук нещата са обърнати. Тук се възнаграждават хората още в самото начало, за да могат те да се чувстват добре, да се чувстват финансово стабилни. Има 13 източника на доходи, които са абсолютно независими един от друг. Или ако не изпълним част от общия план, ще получаваме доходи от останалите източници. Първите 3 стъпки за старта на бизнеса са първите 3 квалификации. Те са с наименования на камъни. Първа квалификация се нарича нефрит. Как можете да станете нефрит? Когато под вас има само 4 човека. Ето как изглежда. Това сте вие. Имате само 3 крачета. В началото работиме само с двете крачета. Може вие да сте поканили двама ваши партньори, а ти от своя страна да са поканили по още един. Тази квалификация обаче можете да я изпълните и чрез вашият спонсор. Спонсор – това е човекът, който ви е поканил и с когото ще работите. Вашият спонсор ви спуска хора отгоре, защото той също има само 3 крачета и няма къде другаде да ги постави. Или независимо от къде са придошли тези 4 човека, дали от вашият спонсор или от вас лично, от вашата лична работа, няма никакво значение. Когато вие имате 4 човека под себе си, вие сте в първа квалификация нефрит. Възнаграждението за нефрит е от 200 до 400 евро месечно възнаграждение. При тази първа квалификация се дават и 2000 QV, или това са точки.
Тук нещо много мотивиращо е направила Каяни, за да могат хората да заработват пари още в самото начало. А именно, ако вие направите тези 4 човека още първият месец, получавате 200 евро допълнително. Следващият месец, ако направите същия оборот, какво означава това? Може вие да поканите ваши нови партньори. Може вашите партньори, които вече са записани, те да поканят нови партньори. Тогава вторият месец също получавате 200 евро допълнително. Ако направите това и третият месец, получавате 100 евро допълнително. Или подпомагането е с 500 евро за първите 3 месеца извън възнаграждението. Следващият бонус, това е личният бонус. При този бонус получавате от 40 до 200 евро. Всеки лично поканен от ваш човек ви носи определена сума пари. Тя се увеличава при вдигането ви в квалификациите. Освен този бонус, получавате и до 5 нива дълбочина. Какво означава това? Всеки лично от вас поканен партньор ви носи до 5 нива в дълбочина, а разликата в тези нива. Именно тези бонуси формират първоначалната сума за нефрит, която е от 200 до 400 евро. А разликата в сумите идва от това. Ако вие сте поканили лично вашите партньори, ще вземете по-високата сума. Ако обаче те са придошли от вашия спонсор, т.е. са ви дошли на готово, ще вземете по-малката сума. Следващ бонус, това е бонус до безкрайност. Това е изключително паричен бонус. Този бонус вие го получавате дори да имате отворени само 2 карчета. Дори да не сте отворили третото си карче, вие получавате този бонус. В повечето компании, когато ваш партньор стигне на вашето ниво, вие от него не получавате нищо, защото сте се изравнили. Ако ваш партньор ви мине по ниво, също от него не получавате нищо. Тук, колкото е по-силен вашият партньор, толкова по-често трябва да му се обаждате, да му благодарите. Тоест повече пари ще получавате от него. Следващата квалификация се нарича перла. Когато вие помогнете на първите 4 човека, те също да направят нефрит, за да могат и те да заработят още в самото начало пари, вие минавате във втора квалификация перла. Или помагате на 4 човека да привлекат още 13 човека в структурата. Възнаграждението за перла е от 400 до 800 евро на месец. Тук има още един финансов подарък. Когато направите квалификация перла, я потвърдите и следващият месец, ви се изплащат допълнително 380 евро. И само до тук, само за първите 2 квалификации, които са 4 и 13 човека, можете сами да сметнете какви доходи можете да заработите. Третата квалификация се нарича сапфир. Нея можете да изпълните, когато привлечете още 25 човека във вашата структура. Възнаграждението за сапфир е от 800 до 1500 евро. Когато направите квалификация сапфир, вие започвате да получавате 15% от чековете на всички хора, които са под вас. И така до 9 поколения в дълбочина. Какво означават поколения? Не нива, а поколения. Всеки следващ възникнал сапфир под вас е поколение. Това са стотици хора, защото под всеки сапфир има определена група от хора, която нараства постоянно. И така вие започвате да получавате и не спирате да получавате от всеки следващ сапфир. И така първо поколение, второ поколение до 9-то поколение. Когато направите квалификация сапфир и я повторите и следващият месец, вие се включвате в автопрограмата.
Тук компанията ви изплаща еднократно 1000 евро и по 250 евро всеки месец за автомобил. 4 са начините, по които можете да ползвате тези пари. Първият начин е да си закупите автомобил на лизинг, може нов, може втора употреба, но трябва да е до 5 години и да е бял. Следващият начин е, ако вече имате такъв автомобил, тогава компанията ви изплаща 250 евро на месец. Ако не желаете автомобил, ви изплаща 100 евро на месец. И четвъртият начин е, компания Kyani е сключила договор с фирма Six Rent a Car и за тези пари вие можете да ползвате различни автомобили. Аз сега няма да ви разказвам за всички видове квалификации и всички видове бонуси, за да не ви отекчавам сега в момента. Можем да се видим и да разпишем целият бизнес план. Все пак нивата на успех са за хора, които стартират. Ако няма начало, какво да говорим за развитие? Ще ви кажа кои са първите 6 квалификации. Това е нефрит, перла, сапфир, рубин, изумруд и диамант. Възнаграждението при диамант е от 10 до 12 000 евро на месец. И ще завършва с 13-тият бонус, който е така наречената програма лоялност. Ние я наричаме пенсионна програма. Тази пенсионна програма казва така. Ако вие сте работили 5 години активно в Kyani, когато навършите 60 години, започвате да получавате рента или пенсия. Тази рента се трупа в едни точки или QV и когато вие навършите 60 години, тези точки се обръщат в пари. И вие започвате да ги получавате или под формата на рента всеки месец, или еднократно. Или можете да ги оставите и да получавате 10% годишна лихва върху тях. Възнагражденията си ги получаваме в карта. В момента, в който направим своята регистрация, заявяваме MasterCard. В тази карта започват да се трупат пари. Всички ние имаме банкови акаунти и следим как се случват нещата. 6 начина са, по които могат да се захранват тези карти от различните видове бонуси. Всички видове бонуси се изплащат в различни дни от месеца. И така ние никога не оставаме без пари. Как можете да стартирате, за да започнем да работим заедно в Kyani? Има 3 стартови пакета. Препоръчителен е бизнес пакета, който е 613 евро. При другите пакети вие получавате продукти само за 1 месец. При бизнес пакета получавате продукти за 5 месеца и бизнес възможност. Подарявайте продукти. Не продавайте, а подарявайте, за да могат хората да опитат, да видят, да усетят. И именно за да имате да подарявате, за това е препоръчителен бизнес пакета. Така вие можете да си оставите за 1 месец за вас продукти, за да усетите и вие действието на продукта, а останалите да подарите. Хем ще зарадвате много хора, хем те ще усетят резултата върху себе си. За това е препоръчителен бизнес пакета. Но разбира се, всеки избира този, който му е изгоден. И това е старта. Има ежемесечна квалификация, която е в размер на 100 точки, което означава, че е нужно всеки месец да правим или наша лична покупка, или можем да продаваме в нашия интернет магазин. Независимо дали сме направили наша лична покупка или няколко човека са се закупили продукти от нашия интернет магазин, на нас не се трупат точки. Тези точки можем да ги използваме за ежемесечната си квалификация, която е минимум 100 точки. Kyani ни дава не само физическо, но и финансово здраве. Сбъднете мечтите си с Kyani.
Ако искате да имате това, което никога не сте имали, правете това, което никога не сте правили.